Прецизиране и финализиране. Въз основа на събраните от специалисти и потребители идеи и виждания се изчистват детайлите по предложената услуга. Най-добрият подход е създаването на прототип на услугата преди нейното действително въвеждане. Тази практика помага да се проучи какви са потребностите от обучение. В рамките на подхода Exlibris се разработва матрица, която подлежи на последващо прецизиране, както и на определяне на потребности от инфраструктура и обучение. Матрицата Exlibris включва следните елементи. Описание на услугата. ИКТ технологии, които се използват. Естество на услугата. Целева група. Инфраструктура. Външно съдействие. Знания и умения, от които има нужда доставчикът на услугата. Потребност от професионални обучения за доставчика на услугата. Знания и умения, от които имат нужда потребителите. Потребности от обучение на потребителите. Тази информация може да бъде частично получена от попълнение по време на предишния етап шаблон. Предоставя се кратко описание на услугата, налично от предходни етапи. Изброяват се информационните и комуникационни технологии, които ще се използват за предоставяне на услугата, например софтуерни приложения, канали като Pinterest, Instagram, Twitter, Vimeo и или устройства като таблети, мобилни устройства. Обозначава се от какво естество е услугата – иновативна, творческа, обичайна практика, остаряла, старомодна. Определя се основната целева група потребители, към които е насочена услугата. Взема се решение дали тази целева група е групата, върху която библиотеката желае да се фокусира. Определят се инфраструктурните изисквания като достъп до интернет, широколентови услуги, характеристики и брой на устройствата, които ще се използват. Определя се каква подкрепа е необходима, ако изобщо е необходима, от други професионалисти като графични дизайнери, дизайнери на иновативни технологии, програмисти, учители, софтуерни разработчици, сертифицирани експерти по LEGO Serious Play. Описва се какви профилирани професионални знания и умения трябва да притежават библиотекарите, работещи в библиотеката, която ще предоставя услугата. Определят се знанията и уменията, които трябва да притежават потребителите, за да могат да използват услугата. Определя се нуждата от професионално обучение на библиотекарите на базата на съпоставяне на знанията и уменията, необходими за създаване на услугата и действителното й прилагане. Определя се нуждата от обучение на потребителите на базата на съпоставяне на знанията и уменията, които са необходими за използване на разработената услуга и техните реални способности. Процесът по съвместно разработване на услуга приключва с изпълнението на следните дейности. Осигурени са инфраструктура и външно съдействие. Библиотекарите са обучени, услугата е разработена и въведена, услугата е рекламирана, предоставено е обучение на потребителите. Този проект е финансиран с подкрепата на Европейската комисия, Турската национална агенция. Тази публикация отразява само личните виждания на нейния автор и от комисията не може да бъде търсена отговорност за използването на съдържащата се в нея информация.